да поканя човека, заради когото всичко това днес се случва. Човека, заради когото има надежда за същинска промяна в България. Доктор Костадин Костадинов, който е председател на Възраждане. Аз първо искам да благодаря на организаторите, на инициатора на ЕНДОРИАС за тази прекрасна идея да се даде една патриотична мрежа, която обединява организации от цял свят, мислещи еднакво или сравнително еднакво с общи ценности и общи цели. Искам да благодаря на нашия народен представител Климент Шопов, който пое нелеката задача да направи тази организация съвместно с една международна организация, с която до сега не сме имали контакти, но се надявам първо да развием изключително плодотворно сътрудничество. Искам да благодаря на всеки един от вас, който е дошъл днес в доста снежния ден в сградата на хотел Каяр, където се намираме в момента, защото ще направим разговор, надявам се не само разговор, но и дискусия по най-важния проблем, който съществува пред нас. Хората, които определяме себе си като патриоти, хората, които определяме себе си като традиционалисти, суверенисти, консерватори, все припокриващи се определени. Най-важният проблем е екзистенциалният проблем да ни има или да ни няма. Защото пред нас, европейците, има един огромен проблем. Проблемът с съществуването на европейска цивилизация. Нашата култура е в криза. Нашата култура е в състояние, в което тя самата отрича себе си. И правото си на съществуване дори, обременено от минало, което някои се опитват да наложат върху цяла една цивилизация, върху европейска цивилизация, върху най-великата цивилизация в историята на човечеството. Ние, разбира се, забелязваме всички тези проблеми, които се случват и се опитваме да насочим вниманието на своето върху тях, но се сблъскваме и с отричане. Аз знам много добре, че най-важният подход и първата стъпка при решаването на един проблем е неговото признаване. Няма как да решим проблема с дехристиянизацията, с деевропеизацията, с дехуманизацията на Европа, на европейците, на европейската цивилизация като цяло, ако не приемем, че има такъв проблем. Аз ще кажа някакви думи за нашата страна, за България, защото ние от Възраждане говорим от десетилетия вече за най-големият проблем, който съществува пред нас, демографската катастрофа. Защото България, уважаеми сънародници и уважаеми гости от чужбина, е най-бързо изчезващата държава в света. Ние без война, без загуба на територия, без природно бедствие, без някакви големи епидемии сме загубили една трета от населението за 35 години, т.е. на всеки 10 години България губи по 1 милион души. И ако тази тенденция се запази, тя за съжаление се запазва, можем да сметнем много просто, кога ще изчезнем от центъра на земята като народ, като държава. Няма да е много далеч от времето, защото миналата година ние отбелязахме антирекорди в нашата раждаемост, откакто съществува българската държава. За първи път ние имаме толкова ниска раждаемост. Имаме родени за миналата година 48 000 деца. За сравнение, през 2024 година са родени 53 000, което означава, че имаме спад от 10% за една година. Отново, ако направим една екстраполация, можем да сметнем, че ако така продължават нещата, след 10 години няма да има нито едно родено дете в България, като всяка година губим 10%. Разбира се, това най-вероятно няма да стане и ние ще направим всичко необходимо, за да не стане. Но какъв е най-големият проблем? Проблема е, че той не се разпознава като такъв. Направихме социологическо проучване, в което анкетирахме хиляди представители на всички обществени съсловия в нашата страна. И задавахме много въпроси. Един от основните въпроси беше: кой е важният, най-важният проблем? Първостепенният проблем пред българското общество. Демографската катастрофа беше оценена като проблем от 9% от населението. На първо място беше определен проблемът с корупцията, 53%. На второ място беше определен проблемът с бедността, 47%. На трето място беше определен въпросът и проблемът по-скоро за справянето с олигархите и икономическото неравенство в нашата страна, 65%. Това са много сериозни проблеми. Но
основният проблем е, че ние изчезваме. Ние като народ изчезваме. И в крайна сметка не трябва да забравяме, че на света има повече от 200 държави. Има повече от 7000 народности. Не трябва да забравяме, че има държави без народи и такива държави без държави. Тоест има народи без държави, извинявайте. Има народи без държави. Има и такива, включително и в Европа, и те не са никак малко, не са един, не са два, не са три. Но държави без народи няма. Вакуум, особено на територията, в която се намираме ние, няма как да бъде търпян. Особено в ситуация, в която тук, идвайки сега, разговаряйки с някои от гостите, които са пътували вчера и насам и са видели летището в София, което в момента е с повече американски военни самолети, отколкото с граждански такива. Притеснението пред нас за това, че е възможно всеки един момент да се случи някакъв много сериозен конфликт, който да влиза още по-сериозни последици, е много сериозно. На фона на всичко това нещо, на фона на всички тези сериозни проблеми, ние се намираме в едно общество, което отказва да признае най-големия проблем пред себе си, именно че изчезва. Не се знае каква ще бъде ситуацията не само в България, но и в европейски континент в рамките на следващото десетилетие с поглед на демографските реалности, които не само за България, но и за целия европейски континент са чудовищни. Аз ще спомена, че от тези 48 000 деца, които са родени миналата, по-голямата част от тях не са с български произход, което означава, че ние сме на път да се превърнем в малцинство в собствената си страна. И това не го казваме за първи път. И това не е тенденция от една година. Това е тенденция вече от 25-30 години. И нищо не се прави в тази посока. Когато виждаш, че цялата страна, цялото общество се насочва към това сфера, стъпваш се да обясниш това, което се случва и да дадеш път за спасение и съответно виждаш, че не се получават нещата. Има два варианта за обяснение на случващото. Единият вариант е, че разбира се, това е любимият отговор на всеки политик, без значение дали български или какъв или било. Хората са глупави, те не разбират какво се случва. Другият вариант е, че всъщност, както не само в България, но и в по-голямата част от обществата по света, има една невидима мрежа от пропагандни инструменти, от лостове за влияние, от задкулисни структури, които контролират общественото мнение, които създават нагласка в обществото, които оформят мислите на хората. Ако приемем, че има такава сериозна мрежа, която прави това, разбира се, не само в нашата страна, в целия свят. И най-вече, разбира се, това, което нас ни интересува. В тази част от света, където сме ние, европейците, би трябвало да се вземе въпроса как можем да противодействаме. Един от начините да противодействаме на мрежата, контрамрежа. Когато отвън давахме интервю пред българските медии, те ме питаха защо консервативна революция, защото така сме нарекли конференцията днес. Отговорът беше мисля налагащ се. Защото консервативната революция е един естествен отговор на либералната деволюция през последните няколко десетилетия. Либералната деволюция, която стига до там, че отрича наличието въобще на човешко общество, разбивайки го, атомизирайки го на съставните му части. Тази либерална революция, която има за цел да предизвика една пост-хуманна катастрофа, с която да унищожи човечеството за игрите, унищожавайки най-основната клетка на човешката цивилизация, семейството, създаващо деца. Проблемите пред нас са изключително големи и екзистенциално, още повече на фона на това, че в това проучване, което ние направихме, задаваме въпроси пред младите хора, които смятаме, че са тези, разбира се, които трябва да създават семейство деца и ги питахме какъв е основният фактор, който ги кара да не искате да имате семейство и да не създавате деца. Не беше финансово, което между другото отдавна не е новина, защото най-богатите общества са тези с най-ниска раждаемост. Проблемът е ценностен, просто младите хора вече не възприемат децата като цел, не възприемат децата като ценност, основна за всеки един човек, защото това е, което ние оставаме след себе си в крайна сметка. Не всеки може да напише книга, не всеки може да е велик политик,
учен, изследовател, авантюрист и приключенец, който да остави след себе си следа, която други да повтарят. 99% от човечеството оставя след себе си като наследство единствено и само своите деца. И това е най-естественият стремеж на всеки един човек да се възпроизведе, да остави нещо след себе си, да продължи рода си. И виждаме, че като че ли при нас това нещо не се получава някакси. Като казвам при нас, не само при нас в България, при нас, европейски въобще. И тъй като аз съм далеч от мисълта, че това е естествен процес, никой не може да ме убеди, че става въпрос за една съвсем естествена еволюция, в която в един момент хората са решили, че повече няма да се възпроизвежда, че е недостатъчно, че са изпаднали в плен на хедонизъм. Не, напротив, смятаме, че това е един процес, който е насаждан, който е стимулиран и който е подкрепен в най-различни мрежи за влияние. Този процес трябва да се вземе отговор, защото след като имаме ценностен проблем, трябва да търсим и ценностно разрешение. И ние, по Възраждане тук в България, както и разбира се, нашите приятели, партньори, съюзници, както и да ги наречем, нашите съмишленици, научно казано, в Европа, в Съединените щати, включително в другите страни по света, защото на много места се сблъскваме с един и същи проблем. Всички ние заедно трябва да се борим за решаването на този грандиозен проблем. Защото, повярвайте ми, и може да звучи парадоксално сега, на фона на пропагандата, която обяснява как земята се задъхва, как ние нямаме ресурси, изчерпване и имаме огромен проблем с пренаселването. Всъщност, може би, след не повече от 15-20 години ще имаме проблем с липсата на хората, защото ще започне спад на човешкото население. И ние виждаме този процес вече, че се случва в Китай, най-доскоро населената страна в света. Виждаме, че се случва в момента и в Индия. Последните гнезда на сериозно възпроизводство са в Африка, но дори там демографите казват, че в рамките на следващите 15 до 20 години демографският ръст ще спре и след това ще стигне до демографското плато. А след това започва и бавното спускане. Това са проблеми на човечеството като цяло. Ние, очевидно, като най-напредналата част от човечеството, в момента сме с най-сериозните проблеми в този етап. И затова трябва да ги решаваме. Решение има. Ние в нашата програма, която е единствената в България, няма друга политическа партия въобще, която да коментира въпроса с демографската катастрофа, сме ги казали много ясно и категорично. Но този въпрос касае всички останали, касае само единствено нас. Той касае всички, които са, научно казано, от нашето европейско семейство. Защото в крайна сметка Европа е една наистина цивилизация, която има два клона, изключен и запад. Западният, който е романо-германски, протестантско-католически, източният, който е научно казано славяно-православен. Но това е една и съща цивилизация. Както човекът има два крака, така и европейска цивилизация има два стълба на стабилност. И винаги, когато тези стълби са били един срещу друг, и винаги, когато са се разклащали линията между другия, нещата не са се случвали добре за нас. Дори и в момента е така. И пред нас, за мислещите хора, е голямото предизвикателство, как да успеем така, че да запазим, да задържим стабилността и да не припуснем за пореден трети път в историята да се сблъскаме в самоубийствен конфликт. Направихме го два пъти през миналия век. Нека да не го повтаряме сега, за трети път, защото нали знаете какво е медицинското определение за идиот. Човек, който прави едни и същи действия и очаква да получи различни резултати. Няма как да стане това нещо просто. Просто няма как да стане. Затова приветствам всички, които са тук, като здравомислещи, като активни хора, искащи да решават проблемите, а не просто да ги наблюдават. Благодаря на всички, които са днес тук, особено благодаря на нашите гости от чужбина в времето, което виждаме, че въобще не е гостоприемно в момента. За това, че са решили в столицата на България, надявам се наистина да направим хубава дискусия и се надявам в разговора, както винаги, да стигнем до едни общи заключения и до общия път, който да ни изведе до крайната цел. До възраждане, в нашия случай на България и в общия случай и на Европа, и на европейска цивилизация. Благодаря.